Знам, че ще има несъгласни, ама българския рап започна сей това парче. Пробивам си пътя както преди и сега. И гумени глави властваха поне 5 години на пазара. East Coast. Ще разгледаме и другите, това са нищо. Това са Амнистия, пееха за скречове, между другото DRS тръгна оттам. Тия пееха за пички, общо взето не бяха много смислени текстовете едно време. А на Пържени маслини бита много наподобява на Cypress Hill. Това ни го пробутваха за рап едно време, че се въртя по телевизиите. Представете ли си? С тази песен пробиха абсурд. Обаче все още гумени глави бяха навсякъде. Това е от албума За повече пари. След това Шамара се отцепи, взе килата, фонса и... Его килата бе, на 15 години. Тича зад БМВ-то. Половин година. И това беше. Хегемонията на гумени глави свърши, защото от запад се появи Sniper Records. И още с втората песен на Спенс, Плам на главата между East Coast и West Coast.